Аз предлагам по няколко думи да кажем. Значи, като присъствал на 60-ти извънреден събор на Лекарския съюз, проведен в Варна на 9, 10 и 11 май, беше представен въпросът, че Европейската асоциация на лекарите решава днешния ден по обяда едночасов протест под мотото достойно заплащане, достойни условия за труд, спиране на корупцията, спиране на репресиите над лекарите, като излезе се с декларация, в която се отбелязва, значи присъединяваме се към общо европейския протест, Български лекарски съюз, като добавяме и някои наши специфични неща. Тия специфични неща са свързани с публикуваната наредба 24 на Министерски съвет, което на практика обезсмисля рамковото договаряне и бе взето решение символично да се оттеглят подписите на участващите в подписването на рамков договор от тази рамков договор. Протестни действия едночасово всеки ден до 30, като в декларацията, която беше приета, основните искания са отмяна на наредба 24, внасяне в парламента от надзорния съвет на касата на искане за актуализация на бюджета на Националната здравноосигурителна каса за 2014 година, като ако не бъдат свършени тези неща, на 30 май се обявява национален протест в София. На практика, гласувания бюджет за 2014 година, всички знаете, че е предвиден дефицит от 200 милиона лева, като до момента по изчисление на Лекарския съюз този дефицит ще бъде около 500 милиона. При това положение и с въвеждането на лимитиране в болничната помощ, а и работещите в доболнична помощ виждат, че съответно лимитите, които са в момента, нямат нищо общо с миналата година. На практика са на около 60% от миналогодишните. Конкретно в нашите условия, ако действително влезе тази наредба 24, от септември нататък трябва да затваряме болницата. Фактически няма как да оцелее Черноградската БАО Червен бряг от тия условия. Лекарската, нали, гилдия в България, и той каза, че държавата не била коректна към плащане спрямо касата. Значи, парите от хората, които се обслужват от здравеопазване и се осигуряват здравно, постъпват регулярно, обаче държавата не плащала нищо. Първо половината, понякога и въобще нищо не плаща, което прави, нали, самата наша държава мащиха, нали, спрямо съсловието, да напревръща в хора, които трябва да им работи и бъдива, да не плащаме нищо. 2,5 милиона осигуряват лечението на 7 милиона население. Да. Групата, която държавата трябва да осигурява, държавни служители, полиция, пожарна, пенсионери и деца. И държавата трябва да ги осигурява на 25% от минималната вноска. Тези пари на практика от началото на реформата от 2000 година не са влизали в бюджета на касата. И затова преди няколко години беха разписани, че ги няма. 1,2 милиарда ли беха? Над 1 милиард. При всички случаи, да. 1,2 милиона и на практика в момента пари в касата няма.